Добре дошли в нашето видео «Интегриране на учебни програми и AI работни потоци в креативната практика» по проект на Еразъм Плюс «Дълбоки технологии за креативно доверие». В това видео ще научите как да внедрите етично мислене за изкуствен интелект в учебната програма по креативни медии по практичен и систематичен начин, така че творческите амбиции да останат напълно запазени и студентите да бъдат подготвени за това, което индустрията вече очаква от тях. Отговорната интеграция на изкуствен интелект в учебната програма не означава просто добавяне на етиката като самостоятелен модул. Този подход почти винаги се проваля. Студентите се ангажират за една седмица и след това го оставят на страна. Целта е етичното мислене за изкуствен интелект да бъде вплетено в структурата на всяка учебна единица. Има 4 стълба, върху които да се гради. Прозрачност. Студентите и преподавателите знаят какви инструменти се използват и защо. Надзор. Човек остава отговорен за всяко творческо и етично решение. Разкриване. Участието на изкуствен интелект се признава открито в академичната и професионалната работа. Документиране. Процесът, включително входовете и изходите на изкуствения интелект, се записва за отчетност. Ето как изглежда това на практика. В модул по фотография заданието включва една клауза. Разкрийте всички AI инструменти, използвани при редактирането или генерирането, и опишете как са повлияли на вашите творчески решения. Това едно изречение променя целия разговор. Студентите започват да възприемат изкуствения интелект като сътрудник, който трябва да бъде цитиран, а не като пряк път, който да се прикрива. Мислете за това като за надписите в края на филм. В индустрията всеки участник е признат – операторът, звуковият редактор, студиото за визуални ефекти. Етичните AI работни процеси прилагат същия принцип и в творческото образование. Ако AI инструмент е повлиял на работата, той трябва да бъде споменат в благодарностите. Практически съвет за започване. Изберете един модул и преработете едно задание, като включите изискване за разкриване на използван AI. Преподавайте го, съберете обратна връзка от студентите и надграждайте оттам нататък. Системната промяна винаги започва с един добре реализиран пример. Ето как изглежда преработката на учебната програма, когато е направена добре. В предизвикателство за преработка на учебна програма съберете мултидисциплинарен екип от преподаватели и им дайте съществуваща учебна програма по креативни медии. Тяхната задача е да идентифицират къде AI вече присъства, явно или скрито, и да преработят избрани елементи, така че да внедрят етични AI принципи, без да намаляват творческите амбиции или дисциплинарната строгост. Фазата на одит винаги е просветляваща. Къде студентите вече използват AI инструменти без никакви изисквания за разкриване? Къде се приемат етични съображения, но никога не се преподават? Къде AI се избягва напълно поради институционална несигурност? Конкретни стъпки за преработка, които работят. Добавете поле за разкриване на използването на AI в кориците на заданията. Заменете един от критериите за оценка какво създадохте с как го създадохте и какви избори направихте по пътя. Включете размисъл върху етичната употреба на AI като формираща оценка, кратък дневников запис за всеки проект, а не самостоятелно есе. Ключово е да включите студентите в процеса на преработка. Организирайте фокус група. Попитайте как в момента използват AI в своята практика, с какви етични дилеми вече са се сблъсквали и какви насоки биха искали да съществуват. Техните прозрения ще бъдат по-актуални и по-конкретни от всеки политически документ, който можете да намерите. Резултатът е жива учебна програма, която се развива заедно с професионалната практика, поставя студентската инициатива в центъра и моделира прозрачността, която творческите индустрии започват да изискват. Основният извод от цялата тази обучителна програма е, че интеграцията в учебната програма е мястото, където се събират всички 5 предходни компетентности. Грамотността относно дипфейкове, верификацията, съставянето на заявки, защитата на данни и авторското право не са отделни предмети. Те са измерения на една професионална отговорност. Добре интегрираната учебна програма ги разглежда именно по този начин. Практическо предизвикателство за тази седмица – идентифицирайте една единица във вашата програма, в която етичното мислене за AI може да бъде вградено, не добавено отгоре, а вплетено в самата тъкан на работата. Как би изглеждало преработеното описание на задачата? Напишете го сега, дори и в груба форма. Преподавателите, които вършат тази работа, не просто актуализират учебната програма.
Те определят какво означава професионалното творческо образование в ерата на изкуствения интелект. Това е значима работа и тя започва с една добре проектирана задача. Благодаря ви за вниманието.